Таценке да ти разправям. На времето жените ги имаха само за домакини. Та събрах женорята и им дръпнах една реч. Че се е появил един автобус, дето прави мечтите истински. Хайде всички да го догониме. Уф, зор, тълпа, ама нали сме яки и успяхме да се натикаме вътре. Разкош. И гледам, подмладих се с тези алтани и на пътниците им изпаднаха зъркелите, ама трябваше да си седна на седалката. Седя си и гледам, опашката ми мърда. Извинете, трябва да си вдигна краката да не ме болят. Стара жена съм все пак, какво ме зяпате? И тогава шофьорът се изцепи. Щом и бабите започнаха да си вдигат краката в градския транспорт, ойде държавата уряката. Побъркаха го тоя народ, ей! Екшън, викаше Мари Тере от сериала "Новите съседи". Та такива нещица, живи и здрави да сме тук на село.